че се дава достъп на МВР до нашите трафични данни. Това означава телефонията, къде с кого си говорим, не съдържанието на разговора, там вече е друг режим за достъпване до тази информация, прихващане на разговорите. Нашето местоположение по клетъчните идентификатори, къде се намираме, което де-факто си е форма на проследяване. Също така и до информация относно нашия интернет трафик. За протеста две неща за мен са важни. Повода и неговото въздействие, ефекта. Ще рефлектира върху огромния процент от българското население. Над 80%, над 90% от българското население. Това са всички тези, които ползват мобилни телефони и интернет. Огромен процент от българите са потенциално застрашени от тези промени. Означава, МВР има постоянен достъп чрез интерфейс, тази скандална думичка вече, до тези данни, като оператора, доставчика на тези услуги, на електронни съобщителни мрежи, мобилни телефони или интернет, не знае за това. Контакти, социални контакти, телефоните. С кого говоря аз, всичките ми контакти, техните контакти. Изгражда се една мрежа. Моето местоположение, къде се намирам. Сега съм в София, на еди коя си улица. Към това нещо, ако добавим и нашите интернет действия, ние можем да изградим наистина един много сериозен социопрофил на всеки един, който си пожелаем, де-факто. Неприемлива е изкуствената дилема, която МВР създаде по време на дебатите, свобода или сигурност. Ако говорим все пак хипотетично, да ограничим свободата, за да усилим сигурността, тогава разговорът неминуемо минава през моралната характеристика на МВР. Не смятам, че на тази институция с сегашните характеристики трябва да се даде правомощие нашата свобода да бъде ограничена, защото не вярвам, че от това ще се засили моята сигурност.